права патент 62426 от 21.01.2000 година за апарат за готвене с електроосмоза, алтернативно приготвяне на храни, чрез третиране с електрически ток с ниска честота, който е по 3 електродна схема за производство на различни видове кулинарни продукти. Ето сега тук това са с гъби, които съдържат, една от гъбите е мухоморка. След третиране около 3 минути и половина в апарата, разрушават се токсичните компоненти и мухоморката може да се консумира и го изпробвахме. И сме живи. Принципа на действие, тук се пуска, тук е катодна зона, долу имаме анодна зона и се оказва, че полярните течности, като вода, разтвори, се задържат вътре в хранителната маса, а не полярните, като мазнините, които са вредни, те пък разтварят органични компоненти, които са токсични и неспецифични за организма, защото се оказва, че организмите, живите, когато ги хранят с някаква храна, която не е специфична за тях, те натрупват вредните вещества в масните си депа, първо в липидните кололи, които са, а след това минават на преработка в черния дроб, когато са в много големи количества. Но първото е това, първата препятствие на вредните вещества е в масните, но се трансформира в лошия холестерол, той се отлага по кръвоносните съдове и така нататък, всичко вече става опасно. Тук този апарат разрушава тези токсични вещества и те са над 400 вида диоксини и фурани, включително бойни отровни вещества, от органични отрови и от добавките хранителните, които се правят в заводи химически. Това са алфа-аминокиселини от различен тип, които не са добре приети от човешкия организъм, защото са в надпределни количества и блокират целите метаболитни процеси при животните и при растенията. И когато минат на електрокинетично третиране с електроосмоза и електрофореза, тези токсични вещества се изнасят ето тук в тези, това са като резервуари отстрани, ето тук, и тук като направите химически анализ какво се съдържа, човек му става много лошо. Кремвиршите са нещо ужасяващо, защото състава вътре е понякога почти неизвестен. Но успява да ги изчисти и видяхме, че първо се раздуват самите кремвирши, след това се свиват. Говоря от стандартния тип, не истинските, докато като сложите нормално месо, то вече има съвсем друг. С рибата е много интересно, защото и рибите сега ги боядисват с различни вещества и съответно при това третиране блатния шаран се оказа, че натрупва в коремната си кухина мазнини, които, ето това е тук от рибата, която се готвеше, включително така тлъстите скумри, дето са много тежки, океански тип. Те също заприличат по вкус на пастърва, защото се освобождават от тези тежки вредни компоненти. И, както виждате, цялата тая маса с този апарат беше приготвена за около 30 на минути.
Кебабчета стават в рамките на 3-4 минути като скорост на готвене. Верно. Да. И картофи пържени. Направихме специален тип като за приготвяне на картофите. Излизат нещо между задушено и пържено, т.е. по-леко, с много малко мазнина, тъй като мазнината циркулира с помпа и отгоре като душ в тенжерата ги полива с гореща мазнина, за да могат да получат и стандартната представа за картоф, нали, като пържен картоф. Макар че електрокинетичното третиране променя и тая представа и може да се говори за нови, качествено нови вкусове и показатели. Но след закриването на завода за медицинска техника, където беше позиционирано производството, трябваше да водим съдебни дела с новите собственици от Агенцията по приватизация. Не можахме да се справим с българската юридическа система. Завода беше унищожен и продукцията, заготовки и така нататък, всичко това отиде на скрап. И то не от нас, със съдия изпълнител те влязаха. А ние бяхме кредитори на завода с $180,000 договор. Значи уредът си е разработен, тестван, получени са всички разрешения. Отраслова нормала и стартово производство от 200 броя, които се дадаха и в детски градини, в медицински заведения, в различни там имаше няколко ресторанта, където бяха дадени. И си продължават да ги ползват, може би. Сега вече не знам какво се е случило, защото все пак мина доста време, но важното е, че нас ни осъдиха и ни спряха производството и толкова. А как се стигна до там? Това по поръчка на нещо ли беше? Не. От Агенцията по приватизация вкараха в ликвидация завода за медицинска техника. Да, имах предвид как се стигна до уреда. До уреда беше по военна поръчка на руснаците. Имахме тогава спогодби за съвместна дейност и на нас ни дадаха такава задача. По време на война, когато се използват стари боеприпаси, които съдържат хексоген и октоген, те са много мощни взривни вещества, но те са получени от нитриране на оротропин дълбочинно, което ги прави изключително токсични. Около милиграм е леталната доза на килограм маса от човек. И по време на пустинния бури в Косово, когато американците обстрелваха там с хеликоптери, е имало заразяване на храните, защото иначе могат да сложат противогаз, могат водата да се пречисти, но с храната проблемът е по-сериозен. И тогава ние направихме установки, които бяха за полеви кухни, които съдържаха и такива секции с електроосмоза, за да може храната, която е за войниците, да бъде стерилизирана от химическо, бактериологично оръжие, тежки метали, включително уранови компоненти, радиоактивности и така нататък. И тогава пък решихме да направим и битови прибори. Те ги приеха. Това беше военната задача. Да. Имахме тогава средства и паралелно направихме като грил тостери и като тенжери за готвене под налягане, както са. Да. Подобни такива конструкции, които да бъдат за бялата техника, за бита. И в рамките на 4 години се получиха добри конструкции, минаха през всичките видове изпитания, отраслова нормала се получи, по български държавен стандарт се издаде, от Института по хигиена получихме разрешителни за производство и за продажба. И тогава вече сключихме договор с завода за медицинска техника. Той беше държавно предприятие
и се минаха около година и половина и тях ги вкараха в агенцията за приватизация и тогава ги купиха едни представители на братя Галеви. А те искали да правят мол в там на гара Искър и им трябваше мястото и ще ли да разрушават абсолютно всичко. Но с моловете проблемите вече възникнаха. Сградите сега са или дадени нещо под наем и оборудване, всичко е изнесено, складови наличности и така нататък. Значи уреда изчиства храната от всякакъв вид вредни вещества. Точно така. Уреда е за очистване и деинтоксикация на храни, които са замърсени изкуствено. Те не са и замърсени, те са изкуствено третирани с компоненти, които са разрешени от Европейския съюз, но тъй като тяхното количество не се контролира, а обикновено органополифосфатите, които трябва да задържат водата в пилешкото месо, например, съответно те са в много по-голямо количество и логично е да се слагат така, че да мамят клиентите. А води и течности? Значи, води и течности зависи. Ако е чиста вода, тя си остава, защото тя е с по-друга структура. Но ако е някакъв разтвор на химикал, той излиза вече, тъй като му се нарушават изоелектричните точки на отсеждане, електрокинетиката му и придвижването вътре в колоидно-дисперсната среда на храната. Да. И по този начин имаме изчистване от токсични вещества. Също така стерилизация срещу приони, вируси, слоовируси, които причиняват луда крава, нали, болестта и съответно тези, които са от типа на ебола, на различни видове такива масови инфекциозни заболявания, също са стерилизирани. Хелминти също, глисти и така нататък, ако има, също ги унищожава. Тоест и за дивеч, ако случайно попадне с цистицерки, които са, те също биват унищожавани при тази обработка и няма опасност човек да бъде заразен. Що яде отровни гъби? И за токсичните вещества в мухоморка сме пробвали, разрушават се по същия начин и случайно, ако има някакви отровни сред гъбите, които се третират, те стават безвредни за човек. Мисля, че едно добро начало направихме. Благодаря. Да.